Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа в 315-я ден от началото на войната на Русия срещу Украина и срещу демократичния свят. Москва признава вече не за 60, а за 89 убити и мобилизирани руски войници в градчето, казах ви вчера, Макеевка. Все по-сигурно е, че тази най-голяма човешка загуба на руската армия от началото на войната, след обстрела от украинската страна с ракети «Хаймарс», се дължи на факта, че войниците масово са използвали мобилните си телефони през новогодишната нощ. Британското разузнаване обобщава, че удара по Макеевка е доказателство за това как непрофесионализма води до големи материални човешки загуби за Русия. Института за изследване на войната добавя, че това, че Путин изпраща на фронта лошо подготвени войници, ги превръща автоматично в пушечно месо. Но адът на мобилизираните руски войници има няколко кръга. Днес в социалните мрежи се появи това, което Леонид Невзлин обобщава така. Привет за руснаците от Кадиров и неговите войни. Мобилизиран от Луганск. Се е обесил след като са го изнасилили кадировците. В предсмъртната си записка той пише, че членовете на чеченския батальон Ахмат издевателстват над руснаците, като им вземат парите и ги насилват. Този факт дава основание на някои наблюдатели да говорят за започващ разпад на руската армия по национален признак. Непременно трябва да кажа, че утре ще коментираме това, че според шефа на украинското разузнаване предстои голямо украинско контранастъпление през пролетта, както и удари в дълбочина в тила на Русия. Същевременно украинският президент Зеленски от началото на тази година за 3 дни е разговарял с лидерите на Канада, на Нидерландия, на Великобритания, на Норвегия. Джъстин Трюдо е обещал Канада да предостави на украинците всичката необходима помощ през зимния период. Интересно е какво ще последва от днешните разговори на Ердоган, по-отделно с Зеленски и с Путин. Турският президент, знаете, усърдно поддържа ролята си на основен посредник между Русия и Украина. Негова на Ердоган е заслугата за зърнената сделка от лятото. Сега Ердоган иска почти невъзможното да събере на масата за преговори двамата президенти, може би да постигне примирие, защото Турция се притеснява от възможна ескалация на бойните действия в Украина. За да постигне това, евентуално примирие, разговори, Ердоган има много лостове за натиск върху Путин, като се започне от визите за руснаците, които бягат в Турция, през контрола върху имотите, които те купуват там, и контрола върху валутните сметки. Всичко това е едно на ръка, но се стига и до природния газ, защото Турция внася руски газ, но се превръща и в хъб за азерския газ, който продължава, знаете, към Европа, включително и към България. Все по-ясно е, че Путин загуби газовата война срещу Европейския съюз, включително и срещу България, най-вече заради доставките на втечнен газ, използването на плаващи и строителството на нови газови терминали. Казах ви, вчера България чрез Булгаргаз сключи 13-годишен договор за използването на турските терминали и на газопреносната мрежа на държавната компания Болтаж, а днес беше ред на споразумение с гърците за използване от тях на хранилището в Чирен срещу потенциала, използването на потенциала на терминалите в Ревитуса. За това ще говоря с Христо Казанджиев, експерт от Българския енергиен и минен форум. Добър вечер. Започваме веднага, но имаше днес една много интересна статия във Франкфурта Allgemeine Zeitung, озаглавена за една нощ България се освободи от зависимостта на Газпром. Доколко е вярно това? Повърхностно погледнато, да, има такова усещане, но в действителност проблема си остава, особено след подписването на споразумението между Булгаргаз и Турция за достъп до турската газопреносна система, чрез която руският природен газ ще навлиза в България напълно необезпокоено в обем от 1,5 милиарда кубически метра. Всички твърдения, че България ще ползва терминалите за нос на втечнен природен газ, турския терминал, главно Мармара или Греси, да, тази възможност съществува, но дяволчето е включено в детайлите. За тях ще говорим след малко с Христо Казанджиев, експерт от Българския минен и енергиен форум.
от българските политически теми в очакване на резултата от консултациите на Продължаваме промяната за съставяне на правителство. Ще говоря с Явор Божанков, независим депутат, бивш БСП. Какво стои зад политиката «Да, но» на БСП за правителство? Втория мандат за насилието над жените, за войната в Украйна, за влизането в еврозоната. Винаги позицията е «Да, но» или «Да, не сега». Ще говорим с Божанков и за това дали серията от избори може да доведе до промяна на нагласите на значителни групи от гласуващите и това да доведе в следващите месеци до ново управление. Ще продължим и темата за това дали задкулисието предпочита да впрегне целия си медиен, финансов, пропаганден ресурс, за да направи правителство с третия мандат или да се отива към предсрочни избори, където вече е заложен капанът на манипулациите с купения вот и фалшификациите на хартиеното гласуване. Утре от световните... Само да кажа още нещо, като казвам утре. Утре Христо Грозев ще бъде изслушан. Вчера говорихме с Бойко Рашков по тази тема в студиото. Христо Грозев ще бъде изслушан, вероятно, чрез видеовръзка в парламентарната комисия за контрол на специалните разузнавателни средства. Така че утре пък за това изслушване и изобщо за неприятните истини за Гешев ще говоря с Атанас Чобанов, главния редактор на БРТ.бг. Утре също подробно ще говорим с Христофор Караджов, пряко от Калифорния, за това, че републиканците в Съединените щати направиха неочакван подарък за президента Байден. Членовете на Камерата на представителите в Конгреса не успяха да изберат свой председател след второ и трето неуспешно гласуване на кандидатурата на републиканец Кевин Маккарти. Нещо ето го, което не се е случвало от 100 години в Съединените щати. Маккарти не успява да преодолее съпротивата на малка група тръмписти републиканци, които го смятат за недостатъчно консервативен. Но всичко това пък е знак, че при републиканците се вижда, може би, края на епохата Тръмп. Може би оплашен от този бунт фронта, бившият президент Тръмп призова преди малко да бъде подкрепен Маккарти. А иначе от другите български теми, може би вече сте чули как един явно некадърен кинорежисьор, но затова пък с примитивно националистически позиции, използвайки парите на БНТ, направил игрален филм за Ботев, излъчен от обществената телевизия. За калпак и за капак напълно случайно. Въпросният борец срещу Европейския съюз в редиците на копейките, виждате, обещава по Тодор Живковски бляскаво актьорско бъдеще на дъщерята на президента Радев. Това предизвика светкавична вълна от критика, присмех и презрение в социалните мрежи. Ето карикатурата по темата на Чавдар Николов от списанието Прас Прес. Той е инспириран от думите на въпросния Генчев, че дъщерята на Радев щала да оживява като икона в следващия му проект, за който, разбира се, са необходими пари. Ето и по темата карикатурата на Христо Комарницки от вестник Сега. Радев казва: не съм давал мандат на Максим Генчев. По-късно ще ви цитирам какво написаха по този повод, по повод тази срамна история. Цън Цон, Татяна Кристи и Александър Шпатов. Но само тези две изказвания на въпросния Генчев са достатъчни, за да стане ясно за какво става въпрос. През, забележете, 2016 година Генчев казва: Пеевски е новият Левски. А иначе в пост в Фейсбук казва: Господ ни пази от Шенген, ще ни избави и от Европейския съюз, и от НАТО. Наистина тези изказвания са достатъчни, за да стане ясно за какво става въпрос. И ако 2023 година започва така, то 2022 година беше белязана от скандала с знаковото назначение и отстояване в Народния театър на бившата пиарка на Доган. На знаковото мълчание около битата актриса, която е първи случай на мито в България. За всичко това и защо халтурата за Ботев, финансирана от БНТ, няма шанс да попадне годишната класация събитие на годината на сайта Площад Славейков, ще говоря с Диляна Димитрова, главната редакторка на сайта. Преди прогнозата за времето, защото вчера ви показах снимки от Бургас с лед и с плажуващи, искам да ви цитирам ето този твит на Апостол Дянков. Докато журналистите избират само снимки на слънчеви бани и плажен волейбол през зимата, в
вместо будни, гладни мечки, обикалящи селата, или пък снимки на пресъхналите корита на захранване от сняг реки, хората няма как да осъзнаят каква екзистенциална криза сме си спретнали. Наистина, проблемът е много голям. Ето и прогнозата за времето. На фона на кадри на живо от Рим. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че тази нощ и утре, преди обяд, на много места в низините и котловините ще има мъгли. След обяд видимостта ще се подобрява до слънчево време. Минимални температури тази нощ между 0 и 5. Утре дневните температури, забележете отново, ще се повишат с 3-4 градуса и максималните ще бъдат 11-16. В София тази нощ минималната около 2, утре максималната около 12 градуса.